беше в рискова ситуация, той може би нямаше да изпълни своята мисия и на базата на хиляди усилия и на това, което направиха всички институции, тук трябва да спомена и Министерство на регионалното развитие и лично на министър Попова, която направихме няколко срещи с нея, успяхме да договорим нещата и те да се случат. Искам да благодаря и на изпълнителя на Главболгарстрой, защото мисля, че ако те не бяха наистина в тези кратки срокове, защото след 2-годишно замразяване, този проект, виждате как изглежда, само 3 месеца са работили, те след размразяването и за още един месец той ще бъде приключен. От тук нататък трябва да ви кажа, че болницата вече ще има ново лице. Най-ценното нещо в нашата болница, това са човешките ресурси. Ние имаме отлично подготвени, квалифицирани специалисти, които отговарят на всички критерии, международни стандарти. По този начин, вече внедрявайки машините, ние ще отговорим наистина на тези изисквания. И от тук нататък българите няма защо да ходят по чужбина, а ще могат да се лекуват тук в нас. А идеята е, нали, да привличаме и пациенти от други страни. По този начин ние ще отговорим и на така новата визия на Министерството за комплексно лечение. В нашата болница пациентът, идвайки тук, може да се диагностицира, да се изследва, да се лекува, да се оперира, да прави лъчетерапия и химиотерапия. Тоест тук на едно място ще получи цялата комплексна грижа, за което говори и министър Москов. Така че наистина аз съм горд от тук нататък, че няма какво да ни спре това да се случи и ние ще се превърнем, защо ли не, в един референтен център за лечение, да отговорим на всички изисквания и международни стандарти и да сме референтен център за лечение и за обучение на нашите студенти. Така или иначе, ние през тази година получихме една акредитация отличен за 5 години и по модула за обучение на студенти. Тук работят много професори, хабилитирани лица, които са били или и са сега национални консултанти, така че наистина ще можем да помогнем и на колегите в страната, защото това е много сложна апаратура, да могат да се обучат и да работят на нея, да може да се чувстват българските граждани обгрижвани и свободни. Освен това, тази апаратура ще даде сигурност и на нашите, освен на нашите пациенти, и на нашите колеги, защото предишния ни единствен, който имаме лъче комплекс и лъче ускорител, е доставен 2000-та година. Живота на един такъв ускорител е около 10 години. Значи, сега сме 2015-та, смятате какво е качеството на лечението и за пациентите, и за колегите. И само във връзка с тяхната и благодарение на тяхната квалификация успяват да дадат всичко от себе си, за да получат пациентите тази грижа. Така че благодаря на всички, които присъстват тук и за това, че направиха така това да се случи. И нашата болница наистина ще върне онзи престиж, който има през предишните години като национална болница и тук да се полагат стандарти за развитието на онкологичната наука и практика в България. Благодаря ви. Добър ден от мен. Първо да благодаря за вниманието. Наистина това е добре свършена работа. Директора на болницата загадна, че се мина през много трудности. Мина се през чисто бандитски схеми, за да бъдат те потушени, за да може този проект да бъде практически реализиран в рамките на месец след разрешението от АЯР и окончателни довършителни работи. В началото на декември първият пациент ще може да влезе тук и да получи своето лечение. Каква е разлика за тази болница? До сега годишно на лъчетерапия през тази болница капацитета на старите апарати беше за около 3000 души годишно. Като тук не отчитам какво се случва, ако този апарат се счупи по време на вашата терапия, на моята терапия, трябва да започне всичко от начало, но 3000 души годишно. С тези два нови апарата, с новия им капацитет, тези 3000 души годишно ще могат да преминат и да бъдат лекувани в рамките на около 2 месеца. Това означава, че някъде към март следващата година листата на чакащи, която е за след месеци тук в онкологията, ще бъде ликвидирана и ще може моментната потребност на пациентите да бъде задоволявана веднага, когато има нужда от това и когато медицинската наука го изисква, защото после понякога е излишно, понякога няма смисъл. Това е инвестиция за 24 милиона лева. Заедно с
Това не е изолирано усилие. Вие помните, преди два месеца откри същото нещо във Варна. Предстои в друга болница, в Иван Рилски, в София. Предстои до края на годината откриване на подобна апаратура в Пловдив, в Плевен, в Търново. Тоест цял един пръстен от наистина модерна онкологична апаратура за лъчетерапия и за радиохирургия, което по същество наистина с затварянето му инфраструктурно до края на годината ликвидира нуждата, причината българските граждани да търсят такава високотехнологична, високоспециализирана медицина навън, главно към Турция. Тоест прекъсваме този тъжен керван. Да кажем и още нещо. Нещо, което допълнително в другата, в съседната болница, в онкологията се случва днес. Днес започват работа наистина изключително модерни апарати за индивидуално дозиране на химиотерапевтични медикаменти. Това дава две неща. Първо, гаранция за точността на дозирането и за абсолютната стерилност на тези медикаменти, т.е. по протокол, по който се работи в нормалните бели държави. И второ, това спестява между 12 и 15% от цената на това лечение, защото всеки последен милиграм от този медикамент се използва на базата на модерната дозираща апаратура. Това за медикаменти, които струват по 10 000 лева дозата, не е от значение. Това са пари, които отново могат да бъдат вложени в други пациенти. Това са, с което искам да поздравя, разбира се, и професор Михайлов, директора на другата болница. Наистина, това е последователно усилие на правителството и то в края на годината наистина ще имаме затворен инфраструктурен пръст. И тези неща, лъчетерапия и радиохирургия ще бъдат гарантирани на българските граждани на територията на държавата. Толкова. Благодаря. Аз съм много щастлива, че присъствам на този момент, в който въвеждаме в експлоатация новата апаратура. И когато имахме трудности, един от майсторите на строителната фирма казва: щом толкова искате, няма как да не стане. И аз много се радвам, че нещата се случват и ние ще бъдем спокойни да работиме с високотехнологична апаратура, която ще даде възможност пълният по-кратко време да пролежава под ускорителя, защото те са два пъти по-мощни, тези ускорители от настоящия ускорител, и ще имаме томотерапия, при която ще може да лекуваме болните, където в страната не биха могли колегите да се справят, има органи, които ще бъдат увредени. Тези болни ще се концентрират тук. Още повече, томотерапията е предимно хематология и заедно с колегите от хематологичната болница ще лекуваме тези болни по най-модерни технологии. Благодаря ви и много се радвам, че това се случва, и благодаря на вас. Аз първо се разстроих от това, което докторите разказваха вътре, защото това са години наред страдания на много български граждани. И понеже госпожа Фандъкова е с нас и тя ми е разказала какви мъки са и какъв е проблема, като се развали примерно на 15-я ден от терапията ти ускорителя, след това докато го поправят, а поправката му миналата година е 500 000, наново започваш цялата процедура. Представете си, пази Боже, но като получиш такава диагноза, идваш тук и ти казват: не става. Или ще чакаш 2 месеца, то тогава ще ти правим нещо друго. Представете ли си какво е за душите на тези хора, техните семейства? И тук този проект, тъй като разбрах, че Чарва Решарски пак ни е дал съвети, беше абсолютно провален проект. Ето ги докторите тук, те да приказват. Няма политика тук. Не само, че го провалиха този проект. Ако не се бяхме захванали, цялата програма от 300 милиона лева заминаваше и трябваше от бюджета да я доплатим. Нали така? Така. За да няма казал политически нещо или нападнал някой. Марите, лекарите да кажат, няма проблем. От тук насетне, това, което и министъра каза, и всички останали професори и доктори, дава възможност да кажем, че към декември месец ще сме готови в много болници в страната с най-модерното, най-доброто, най-скъпото
което го няма никъде или най-добрите достижения. Плюс тези прекрасни специалисти, които имаме, плюс това, че ще ценим и техния живот, защото от лекуващ става пациент, като стои на облъчване толкова време, и целите ни усилия на правителството, на министъра, на неговия екип, ще върви в тази посока. Вярно е, че някой може да каже, още не е готова болницата, но министъра предложи, виждате, че тя действително в рамките на седмици ще бъде привършена, но това, което и в другата болница е направено също уникално, може да го видите, там е стерилно, само че трябва да го видите по подходящ начин. И смея да ви уверя, че само това да сме направили, заедно с колегите от Реформаторския блок, само това да сме направили си е заслужавал. Защото Андреева го провали проект. Така че, пожелавам успех на всички, които ще работят тук, колкото по-малко пациенти да имат, но факта, че всичко ще може да се хваща в зародиш и само след колко време в съседство ще има и хирургия, която да се приложи при необходимо лечение, за да не се увреждат и органите. То не е само и да се намери тумор, да се излекува, ако може и да не се увредат другите органи. Така че, предполагам, че ме питате, за да не се бутате след това. Използвам случая да го кажа. Правителството в лицето на министъра е предложил здравна реформа. Това тук е един конкретен случай как здравната реформа се прилага на практика. Когато дойде човек с едно заболяване, да може каквото е необходимо по неговото заболяване да бъде извършено на едно място, за да може в този тежък за него момент да не го натоварва и психически, и финансово да обикаля къде ли не. Така че предложението от министър Москов, на който аз много вярвам и затова сме стъпили изцяло на неговото разбиране на здравна реформа, ще получи пълната подкрепа и в парламент. Аз съм поел личен ангажимент към него в тази програма, свел съм я на парламентарната ни група и се надявам в най-кратки срокове този закон да бъде приет, за да гарантира и функционирането на всичко това, което с такива големи усилия и за толкова много пари правим. Желая ви хубав ден. Искам да благодаря на гостите и така като домакин си запазвам правото да ги поканя наистина в същия екип да присъства вече на нашата откриване официално на нашата нова болница. Благодаря ви. Току-що чухте изказването на премиера Бойко Борисов и на министър на здравеопазването Петър Москов. Извън конкретния повод, който мисля, че друг коментар, освен така. Разбиране, че се е случило нещо добро, колкото и по мен и това да е трудно да се каже, че правителството е свършило нещо добро, мисля, че не би могъл да има. Иначе по това, което господин министър-председател каза. За правителството. Гаранцията за комплексност на управление заболяването, за което гарантиран е онкологията, е важен приоритет. Важен приоритет е системата да се нагоди спрямо нуждите на пациента, а не обратно. В тази връзка, аз като министър, като представител на правителството в този дебат, съм отчел всички аргументи на народните представители от края на миналата седмица. Текстовете за комплексността се нуждаят от прецизиране и те ще бъдат направени в зала, надявам се, но текстовете за комплексността трябва да останат прецизни, точни, акуратни, без съмнение за възможности за тълкуване, които ясно дават политическата воля на това мнозинство, че системата трябва да се обърне с цех на пациенти. Всяко едно прецизиране, което беше предложено от народните представители, ще бъде направено с оглед чистотата, яснотата и действието на този текст. Благодаря. Вие можете На вашия въпрос ще отговоря последния начин. Аз съм български министър на здравеопазването, като такъв нямам право да кажа,
че България през желанието или нежеланието на определени администрации се опитала да компрометира едно усилие, което е свързано с финансиране от Европейския съюз. Каквото и да се е случило, то е преодоляно, инвестицията е защитена и проектът работи. Наистина, за разлика от всякакви други юнаци, които върват по телевизията и разхвърлят вина, ние, ако забелязвате, не правим това. Опитваме се да вършим работа си. Защото за Европейската комисия, кой точно се е опитал да направи нещо на ръба на закона, кой точно е действал неразумно или крадливо, като възможно последствие да компрометира проекта, няма значение. За тях има значение, че това е държавата България. И ако ние сме българско правителство и българска администрация, трябва просто да поправим тези щети, каквото сме направили, за да можем да защитим проекта си пред Европа. Благодаря ви, няма да кажа нито дума повече по този въпрос. Господин министър, пристигат ли по-бързо линейките с този основането на спешните центрове? Да. Да. Но не през зелените площи на руски памет. Какво ви харесва тази травичка, да късне аз мажа? Както току-що видяхте, приключи и пресконференцията, която беше дадена след инспекцията на министър на здравеопазването доктор Петър Москов, както и на премиерът Бойко Борисов. Нека да кажем, че това беше знаково събитие за българското здравеопазване. Министърът като собственик на онкологията трябваше да извърши инспекция как се развива строителните дейности на новият лъчетерапевтичен комплекс. Заедно с него обаче беше и министър-председателят. Ако си задавате въпроса защо, на тази пресконференция стана ясно. Всъщност в лицето на министър-председателят ние разбрахме, че здравният министър Петър Москов получава абсолютна подкрепа за минаването в парламентарна зала на закона за лечебните заведения. Нека кажем, че в последния ден на работната седмица, в петък, депутатите на опозицията направиха категорична промяна в основните текстове, в които беше заложена идеята за реформа в здравеопазването на министър Петър Москов. Бяха отхвърлени предложенията на Здравно министерство, болниците, които осигуряват само комплексно за лечението, да сключват договор с Националната здравноосигурителна каса. Сега разбрахме, че правителството на Бойко Борисов и депутатите на ГЕРБ застават вплътно зад реформата на Петър Москов и вероятно в зала това нещо ще бъде отчетено. Ние ще продължаваме да следим какво се случва с реформите в сектора. Нека кажем и нещо друго по този повод. На 6 декември се очаква тук в този лъчетерапевтичен комплекс към болницата по онкология да мине и първият пациент, а както разбрахме от нейният директор, по този начин ще бъде затворен и пълният кръг на лечение на всеки български гражданин. 3000 са пациентите, които са преминавали през лъча лечение за една година с тази нова апаратура, която е с европейски пари закупена. За два месеца тези 3000 души ще бъдат преминали и ще се осъществи тяхното лечение в самата сграда на онкологията. Днес стартира и нов апарат, по който ще бъде направен прецизна дозировка на химиотерапията.